Здравейте, започват централните новини на BTV, аз съм Никола Оронов. Верижна катастрофа е станала на магистрала Тракия. Ударили са се 3 автомобила на около 15 км след излизане от София. Инцидентът е станал в 5 часа и 50 минути. 3 души са пострадали. В 11 часа и 15 минути е възстановено движението при 13 км на автомагистрала Тракия посока Бургас, съобщиха от Агенция Пътна инфраструктура. В събота на 14 декември от запад облачността над страната ще се увеличава и до ранните следобедни часове ще се заоблачи почти над цялата страна. След обяд в западните райони ще завали дъжд, в по-високите места сняг. В източна България ще духа до умерен вятър от юг и югозапад, а в западната част на Дунавската равнина вятърът ще е слаб от север-северозапад. Точно седмица остава до началото на почивните дни за коледните празници, а с това и на празничните пътувания. Тежка катастрофа на магистрала Струма между село Марикостиново и град Сандански. Има загинал. Сигналът е получен около 10 часа и 55 минути днес. По първоначална информация, инцидентът е между лек автомобил и товарен автомобил. Осъдиха 42 годишен мъж, ограбил 78 годишна жена на 4 години затвор. За това съобщиха от прес-центъра на прокуратурата. На 15 септември около 8 часа и 50 минути в София той е откраднал 2 златни синджира, като ги е издърпал със сила от врата на пострадалата жена. Състав на Софийски районен съд призна мъжа за виновен по повдигнатото му обвинение и му наложи наказание лишаване от свобода за срок от 4 години, което следва да бъде изтърпяно ефективно при първоначален строг режим. За верижна катастрофа с 2 пострадали на стария път за Перник, пише Фокус, цитирайки МВР. Инцидентът е станал между 3 автомобила при село Драгичево в платното в посока Перник около 21 часа тази вечер. Пострадали са 2 жени. Те са откарани в болница за преглед и са контактни. Това бяха по-важните новини до този час. Сега следват спортните новини и прогнозата за времето. От мен приятна вечер, уважаеми зрители!